Ми, то неспешната лекция бе, според мен, по две причини. Първо да ви покажем, примерно, един програмист, който вече има някакъв опит, как се решава проблемите. И второто, както знаете, че ви почвате на някакви езици, по същия начин аз много малко съм се занимавал с АВС, да не кажем, почти нулеви имам опит и се опитаме някаква програмка да направим днеска, сряда, петък и да кажем събота. Тоест идеята е да видите аз какви търсения правя в Google, по какъв начин ми е моята логика, аз да се решавам проблем, след това че сега по някакво време се включи и това е. Да, кажем. За iOS, да. Така, идеята е да почнем с език, който е нито аз, нито Сашо владеем, за да ви покажем как ние се решаваме проблемите и какво е нашето мислене за по-бързо да си ги решим. Това нещо, което да старайте е да се решавате проблемите сами. Много често стигате на някакъв проблем, правите един-два пъти до там. Това трябва малко повече да се опорите, защото програмирането точно това е. Той имаше една проба, не е грешка. Примерно аз днес имах някакъв проблем. Написал съм може би 10 или 15 код да го реша. Но през това време съм опитвал най-различни решения. Това трябва да се научите да не се плащате да пробвате най-различни неща. Така, днес защото ще почнем от нулата, т.е. аз нямам почти, да кажем, почти нулеви знания. И ще видим какво програма ще направим, какво стигнем и в среда може би повече програмиране. По принцип аз практиката, когато уча някакъв език за програмиране, не е точно така да се хвърлям и направо да програмирам. Изгледам някакви туториали, някаква литература преглеждам, която да ми е от полза. В случая аз съм си намерил, нали, така литература. И нали, дали съм ме почнал да я чета, преди аз бях поръчал на модата. Така. Само да я покажа. Няма кога се заеду. Бе, после ще покажа сега. Мога да видим. Така, по-добре, нали, преди всичко си инсталирате ID-то, ако трябва да гледате някакви допълнителни уроки, как да си го настроите. Със стартиране някакъв нов проект, нямам никаква идея в момента какъв апликейшън ще правим и как ще го направим. Така. И чаем дали ще мога да зумна. OpenJGL. Ами ето кой е проблем, не знам как да зумна в на Mac. Поне преди се познаем филма. Някак си по-дълзвам. Малка на Мората беше много лесно, обаче не стана по същия начин на този. Не, и тук ставаш много лесно, ама... Само ще кажа, че няма кът. Няма кът, бе. Давам петля, който го намери и го използвам. За петля ли също? Привати! Не е ли комати? Мурат, не ли питил с контрол, с зуб, с скрола, може да се зумваш по екрана с салт? Как? Контрол? Не помниш? С това на петля. Много да говориш. Скрол, бе, като се зумваш. Аз стига, да. Е, за този зум ти говоря, че е воле. Замитко на Mac-а не работят с контрол, защо? Човек ето на него не работи, когато при мен е някакът. Не, не, той имам аз да ли съм го правил. Мога да може да изключиш, бе. Да. Това е още по-чести. Това е просто бях забрал. Така, ето намерихме някакви неща и правахме.
същия начин с програмирането. Така. И това, което първо трябва да направим е да ли почнем, да кажем, в момента ще направим някакви тестови апликации. Ще си направим single page view application, няма да правим нещо, което да не е по-сложно и почнем, нали? Това е ясно, че ще ни направи така. Пробваме. Така, префикс, да кажем, 158 от е. Така, и тук това, което гледаме, почваме. iPhone, iPad, Universal, тъй като гледам, би трябва да значи, че тази опция би трябва да значи, нали, са и за две системи. Така. Сега. И ще накажем. Така. И вече създавахме някакъв проект. И най-важното винаги, когато създадете някакъв такъв дефолтен проект, да видите дали абсолютно всичко ви работи. Така. Т.е. билдвате темплейта, който ви е даден, да видите дали е изобщо наистина набор, защото много често се случва, че грешката ви е още в темплейта. Т.е. тя може да не е в самия темплейт, а може да е в някаква конфигурация на темплейта. Т.е. не на темплейта, а на идеята, което сте си направили. Т.е. при вас настройките, които трябва да даде на този темплейт, не са много правилни. Така. После ще нищо не се прави. Появява, явно доста по-малко сега, докато е бил не. Да, е бил сил. Да. Само че аз към да ядам, не. Трябва да е така. Build success. Няма телефон, а, няма. Не да, няма така някакъв симулатор. Така, и почваме да гледаме структурата. Да, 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 ще. Чай, че съм сега стане едно супер бълно, защото записали с всичките други неща. Така, и почваме да гледаме структурата. Така, почваме някакви интерфейси и нали това, което знаем от... Даваш ли какво? Да. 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 И това, което знаем, че нали имаме хедър, имаме някакъв... Имаме някакъв хедър, имаме някакъв мой модел, имаме някакви контролери. Играта, апликацията, която ще направим е я знам, много проста. Се опитаме да направим някакви калки. Стираме на сториборда. И тук... Кажем, какво да направим. Добре, тук не е толкова сложно. Сега добре ще направим. Сега ще отида в Google и ще напиша How to create model. Пак казвам, че това не е най-добрият начин, защото в момента са губи страшно много време.
И тук са някакви курсове. Почвате да ги четем. Но аз не си играм, но да ги чета, просто гледам. Така, Audio Controller, Design Interface. Така. Значи, определеното и търси, на което сме го направили, изобщо не бъдеше рамата. Да, друго ще направим. Сега гледам това, обзорито прилича на някакъв. Не, това е някакъв. Нали, целта е сега в момента да направим някакъв модел, който да ни показва структурата. Това е мейн, което явно не трябва. Така. Това също не трябва. Това е мастер за контролера. Това е сторибордна. Това е взе някакъв друг. Това сега само ще направя до сега да им губим време. Така. Сега имам дали ще може да е свична. Явно не остане така. Може би стане. Но... ще имам друго. Да, разгледам. Добре, така е доста по-функционално, където би... логично да имам малко. Така. Ми да, ето. Първо намерихме нещо, което да прилича на нещо, което да кажем, че е модел. Така. Идеята какво е? Сега си направим по някакъв начин абстракцията. А после нататък ще започнем да си направим. Само че нещо това също ми манки в този ресурс. И ще направя така iOS 7 example model. Card model. React card model. Okay.
са някакви визуални неща, които нас не трябва. Test application. И тук има някакво. Което може би... Само че някакъв може това нещо да го изтегля. Да. Както е, продължаваме това си малко да ви късно ще помня. Кажем... Взяха на фига, хай върне. Пълсен? А? Да, може и пълсен. Но почте и тълст. Какво ме трябва това нещо? Трябва ни модел, т.е. да кажем, че ще искаме first name, last name и нещо е такова да мога. Окей, защото сега съм си хибил от тези, до сега не е за никъде като резултат. Дали да самата концепция не се казва по друг начин? Може, но не вярвам, защото... Като следеш някакъв нов език. Или в този, че докато търсим на iOS, MVC или какво бъдете, да речем. Да, бе, то аз пак казвам, че те търси някакъв, които ги правя, може би не са най-правените. Но, както виждате, идеята е да търсите, рано или късно ще намерим. Пък и то така или иначе, език се учи по-добен, когато изгледаш някакви ресурси. Идеята е тук да гледаме. Какво се смееш, което търсиш? Да. Така. Но момент, който гледа, че аз почти нищо в момента не чета. Обзето виждам дали някакъв ресурс и ще мога да направя така. Защото това не сега ще напиша. Не, шарп. Езика на iOS, как се казва? Objective. Да, включвам ние търсиме с Objective, което е много голямо мисля. Objective? Да. Явно тук намерихме нещо, което е пълсан. И друг, което е да кажем, аз бих в много често търсил в Google Images, защото сега нямам никаква пък идея, това нещо по къде са пре. И влизам в Google Images, да видя също търсене. Тъй като гледам, изляха някакви неща и доколкото виждам... Трябва да се направя по някакъв начин нов клас. Ти няма да е по-добре, аз би пускал да сабстанция. А? Сабстанция в тези, на това имаш. Не. Така, ими файл new, файл, да кажа, new файл, new folder, явно нямам folder, това се казва група, където се казва models, и ще кажем нов клас. Mm.
нали, то е логично тези неща на нас интератор някъде файлни, то е логично оттам ще бъде. Казваме Object Class и това, което гледаме под картинката е, трябва да бъде за това нещо. Къде долна черта? Ми явно префикс не мога да ти получва файла с цифра и те го реплейсват. Така. Ми това е, трябва да създадем Object Class, даваме Next. Така, NS Object, виждаме, че скъде интерфейса е Class, ще кажем първено Person. Така. И това, което виждаме, че те групите явно са само визуални, т.е. те не правят пак. Той ще направи едно, което се казва Models. Така, и ще направя Create Person. Така, и в момента, вижда ли са? Имаме вече някакъв Person, имаме и някакъв модел. Нали, трябва малко все пак да знаем цялата... Не. Цялата идея на езика е, че имаш разделение от тези емоции идва, че имаш две разделения. Имаш header file, имаш и... Там. И това, което тук направим е... Ето, значи nString first name и nString last name. Веднага може да ги сложим. Това е така autocomplete. А? Има е това, бе. Скобите. Как ще бе? NS3... Да, скобите липсва. Чакай, интерфейс. Ще подарите скобите. А? Мати... Да, ама не трябва да има, защото тук имам интерфейс, къде имам и ен. Не трябва да е така, би трябва да се е така. Няма. Ой, според мен грешката е, че ти трябва да е така. Според мен. Явно ти не е работиш, ти трябва да видим някъде надолу. Аха, това някакви скоби. Се явно само за първа сетка. И сега се ширим сега като купирам целия. Абе, стана нещо. Не, има си. Е, string last name. Тук е това вече да знаем, ще направим void. Това беше функция, бе? Да. Все тригът? Да. Добавим и подраз с някакви лиджа? Да, ще добавим са. И тук е това е в хедъра. Сега нещо не сме го направили как трябва, защото не пада сега. Също. Това не е грешката. Сед... А... Сме написали една страна. А, нямаме две точки. Така. И имам... Те, имаме set first name, имаме... Имаме... Yeah,
Тя не нямам идея за постоянно тайна. И пункт не е правил. Имам и искаш да имам и някаква възраст. Нали? Флича. Да. Сега, не знам дали е те. Няма е те. И NS... Така. Имам и вече пълсам. Вече направихме първия клас. Конструктор няма. А? Ще направим. Не, то тук само се дефинираш какво ще имаш, тук да вече го правиш. Позитивен. Импортваш. Така, еми има вече някаква доста, доста солидна структура. Сега гдето да виждате? Аз да го направя така. И то... То дори... Ти ще спринтера ими такова, бе. И това като гледам, това ти е сетера егетера. Тоест... Да, по принцип явно сетера егетера. Тук ти е... По този начин как си взял. А, по този начин ще бъде... Както си. Да, както си не застан да видя. Void set age, което трябва да бъде от... Нали тук сме напуснали грешка, защото той трябва да е last name. Така, ами сега нарубава нещо по-сложно. Той е пълсън, да кажем, че има кола, нали така? И трябва по някакъв начин да ги обвържим тези неща. Да направим някаква релация. Което няма... То няма да стане толкова. Аз дори не знам как да се коментирам. Защото той има вече, че ще направим следващия път, ще обвържим тези неща, където ще имаме някаква форма, където да ги добавим и да се коментирам. Окей, тук да направим нашите са кола и... Защото аз, нали, което гледах в най... Първите уроки, които гледам в iOS е, че първо не се получава да се правят там някакви визуални и такива неща, а е точно много програмистко и се почва тези всички релации с образа. Затова почвам от там нататък. Да направим тогава с едно кола и някакъв метод пръсвам и драйс името на колата и конзолата да го стрижа. Не знам как е конзола, ще видим как. Сега в момента направим... Ще се отбърнем се. Да, първо направим... по някакъв начин да направим кола и да кажем, че този пълсън ще има не NS string, NS integer, ще има примерно car, което нямам идея как се казва. NS object. Да, може би NS object. Така. Аз казвам също... Правят или... И също дали е смисъл през статик също тази пример, дали може да се изпълнява статично. Значи тяло на файлс няма правилите в YouTube, обаче има и трик, значи в... Има, само плюс и минус бях точно да няма какво. Ама в момента не сме си нали, ще ги почнем правят някакви пътери. Сега да я си направим колата. Не се направим колата. А? Не се направим. NS-string нали тези се пише?
А казвам, тя ще има модел. Integer year. И там още някакви неща е. За сега само пише. То не е сега толкова важно да направи някакво. Толкова важно е да почне някакви релации и да прави някакви неща. Така и в момента това, което трябва да направим е да вземем така някакъв. Set model, който е string. Я модел. Така set year. Career. Като естествено трябва да си да бъде NSM-скил. Така, това го нямаме, това също го нямаме. Това също го нямаме. Имаме и модел. Така, и сега в момента по някакъв начин трябва да импортнем горе хедера, поне според мене. Така. Се възползваме от това, че имаме autocomplete, ще кажем така. Хаба. Ами точно тя, искам да видя бележката, ама как къде се вижда. Interface cannot complete static allocated. И да кажем, сега имаме някаква бележка, която нямаме никаква идея какво прави. Нали, то е вече интересно да пушат някакви червени лампи да ни изкачат. Ще зона малко по-бързо да стане. Така. И почваме да търсим. Значи property iColor. Така. Това значи това, което сме дали. Тук няма не е много правилно, защото всеки път трябва да бъде по някакъв property. Значи това трябва да има property. Да има non-atomic, което нямам идея по мен. Color. Само че тук е въпросът е дали е... Parameter list without type is only allowed in a function definition. Че е само един дали тук property изобщо това.
добре там. Те са явно добре. Ами... Значи... Не е много тъй. Както и може да е iCloud, да е някакво с там NSTX Selected, NSTX съвсем не е за това нещо. Значи да напишем повече обекти си. Повече не са обекти. Може. Ама... Джексин, Бренес. Да, да, да. Мисля, че това ще... Няма, това ще да е инкурнен, да направя нещо по прототипи. Pointers needs to be declared with so, the question should be like this. Никога ли дам? Няма, ако махнем това, ще не е. Тоест, ако махнем е това? Ще да го инкурнем. Ще да го инкурнем, ще да го инкурнем. Ще да го инкурнем, ще да го и аз нямам само писано нещо, как ти да разбях нещо. Да, т.е. Ние смисъл мисълтен би, че отслужим MyPlus и махнем тези репорта. Не, там не знам да листа. Добре, ми сега в момента трябва по някакъв начин да зададем. Това да бъде, това е ясно, че бъде void и да бъде set. Кава. И да кажем, тук може да имаме void. Да кажем нещо и така. Така. В момента имаме някакви вече два класа. Card и Person. И следващото, което трябва да почнем да вкарваме нещо и бизнес логиката от тези. Аз не разбрах как работи Printer. Кое е? Printer. Printer както не искам да пишем. Защото те просто имат. Ми е така малко по-странното при Objective-C-то е, че нямаш точно параметри, нали? Ами... При него е казано, когато нямаш print, т.е. когато нямаш никакви параметри, това ти е името на функцията. Така. А, тук... Значи имената им се образуваха, когато от един параметър по този начин, set first name и подаваш какво ще бъде параметъра. И по-интересното е, че когато имаш два параметъра, вече името за бой по-кратко се образува от имената на параметрите. Нещо такова беше. Значи името ще бъде добре, ще бъде не, в смисъл тук е едно. Ако направя правилно print, first name и last name, трябва да е нещо... Май е... Да, това може да бъде дългината.
Трябва да бъде нещо е така. Е, не с... Ама ти сега дай ми помни, че. Ай, следващия път. Така, first name code. First name code. Значи тук са, да, да знам, че е, в принцип. И тия пропъртите трябва да са отгоре по този начин. Значи, няма откъсно. Това е трябва да бъде, само обекти трябва да имат ретейн. Нали, влизаме и ще прочетем своя ретейн, това не е в момента. Те почнем леко-леко да изглеждаме скелета на някаква апликация и другото, което е предполагам, че това може да стане property, ретейн. Който според мен е много по-добър в момента стана синтакса, отколкото е според това. Така. И другото, което е виждане, че тук не е още по-добре, защото не аз колко си спомня какво съм гледал, трябва да има синтезайз. И тук да кажем... Да. Да. И каза така, че почва вече няма. Почва да синтезайз, пропорти. И синтакса явна е false name. Синтезайз, пропорти, last name. Synthesize age on age и почва print color more is not funny, т.е. почва някакви неща да се кадва на print color, print name is not funny и почва. Нали, тук е добре, че експорът е доста добре направен и доста подсказан. Трябва ли да има... Чай само да видим как бяхме... My first name. Thank you.
Само да ускорим процеса, ще ги направим така и това го бяхме написали. И така, гледаме, тук каза, че вече нямаме нищо по това клас. Хубавото е, от което аз поне разбрах, но като гледам те, че по този начин как са написани тези неща, е казано, че тези класове, по-бързите класове трябва да ги има в друг стос. Всичко, което има в тези, трябва да го има в това, като ги си няма. И това, защото би се видимостта на пак. Но отидем в подсъмнен. Така, аре надолу. Ще ги махна. И видаш ли една светна и той ти казва да е. Сам ги декларираш, ти ги вече ги писаш. Синтезайзър, доколкото знам, е по този начин си правите връзката между header и модела, т.е. вече обектен сам map. Да, т.е. сам, да, т.е. сам map. И по същия начин трябва да ги направим и в, тук и в за колата. Взимам се тук две периодно, или всичките, няма значение. Така. Това не ми трябва. Модел и ед. Те ги махаме, защото вече ги написахме. И е казано тук вече, че имаме неща, където трябва вече тук да почне нещо да свети. Да, веднага почне да свети. И тук трябва да имаме модел, който е модел до начерта и ги махаме двете, където е ел. Ел до начерта и сега това, което става на хранен, е да се вземем тези двете функции. Т.е. по някакъв начин може да кажем вече set model.